Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен, Христо. Подкастът на мечтателите, които работят здраво, за да постигнат мечтите си, на разсеяните хора с много сериозни туду листове и на всеки, който иска да живее живот по своите правила. Много се радвам да ви приветствам и да ви кажа здравейте от това място тук, което е моето студио. Сега така ново, ама то нямаше старо, защото това е първото място, което е създадено специално за този подкаст и за мен е огромна чест да го споделя с вас. Здравейте и добре дошли отново. Изпирам да го казвам. И днес този епизод ще бъде само аз с вас, като първи. Истината е, че трябваше да започна с гост, който за съжаление беше възпрепятстван да дойде днес. Но тъй като се бях хайпнал супер много за този подкаст и това да се случи въобще, крайна сметка реших да го запиша първия епизод сам. Той не е първи, той вече май е 15-ти от поредицата. Мина една година от как записах първия епизод. Бях с тази същата тениска. И е време за прераждане. Щом гледате или слушате това предаване, най-вероятно вече знаете кой съм или сте попадали до сега на подкаста, така че за мен е много важно и ценно, че сте решили да го пуснете. И ако пък случайно не знаете, много се радвам, че сте попаднали и че все още слушате. Това е мястото, в което срещаме с много интересни, креативни хора и разнищваме темата за креативния живот. Може да проверите още неща и да чуете. А сега, днес няма да ви ангажирам супер дълго, но искам да ви говоря за три теми, които ми хрумнаха и какво научих най-вече от тази пауза, която направих от подкастите от около 3 месеца, която аз не планирах да правя, но се случи в живота ми, защото нещата понякога се случват, планирани или не. Така че ще започнем, но преди да пристъпим към тия три теми, аз съм се чувствах супер отговорен през това време към вас, хората, които слушат този подкаст и най-вече към няколкото души, които са се сабскрайбнали и са в Patreon и са патрони, май така се казва на подкаста. И много ме глождаше отвътре да го направя. Така че, ето, най-накрая го правя. И ви приветствам, ако ви кефи подкаста и ви кефи новото местенце, да отидете в Patreon, има линкове и може да станете патрони само срещу 4 евро на месец да подкрепяте подкаста. Също така, няма да ви разказвам много за новото студио. Надявам се да ви допада. Както виждате, имаме две кресла. Но ако за тия, които гледат, другото ще е за госта. Сега малко ги сближих, за да фитна по-добре. От следващия път ще видите как изглежда с гост и се надявам да ви харесат гостите, които съм подбрал. Сега да пристъпим към трите основни неща, които научих и които са свързани с заглавието на видеото и на подкаста, които научих последните 3 месеца. През изминалите месеци научих, че ако искаш да постигнеш каквото и да е в живота си, имаш нужда от две неща. Първото е да си поставиш много ясен и деликатен краен срок. Особено ако си човек като мен, който понякога живее в един подреден хаос и в главата му и около него, изглежда малко подредено, но всъщност не е точно толкова подредено. И дори да си човек като мен, който много действа и е много активен, все пак е много добре да си поставяш ясен краен срок. Звучи глупово и е нещо, което винаги съм знаел, обаче ето ви пример. Аз отлагам от 3 месеца да запиша този епизод. Не с себе си, а с гост. Намирах си оправдания. Имах много места, на които да го запиша. Преди записвах в Blue Miner Studio при Роби Николов, записвал съм и при Imperial в звукозаписно студио. И общо взето не ми трябва много място, може да се го запиша и в нас, в кухнята, ако много ми беше важно, а може да се го направя и онлайн. Но аз реших, нали, че ще правя това студио, неех пространство, после реших, че трябваше да се поремонтира малко и си намирах най-различни оправдания. Сега, примерно, нямам достатъчно пари за ремонт, сега имам много други по-важни неща, имам работа, сега имам клиент много важен, голям и така нататък. И си казвах, сега ще направя това от другата седмица,
се вземам с подкаста. Сега ще направя това след още една седмица, вече сигурност. Не знам на колко хора казах от другата седмица, записвам от другата седмица, от другата седмица, от другата седмица и тази седмица се превърна в над 12 седмици. И мен доста ме е срам от това нещо. Но в момента, в който, въпреки че в едни от най-заетите си дни от годината и да не кажа от живота ми, които имах толкова много ангажименти и работа, си казах, окей, трябва да се случи това и това, другата сряда записвам. И в този случай, не само, че си казах аз, ами ангажирах човек и му казах, чакам те, другата сряда, Ферис, колко часа да запишем, искаш ли да дойдеш, ще дойдеш ли. Гостът се отзова, за съжаление, беше възпрепятстван и не дойде, но аз вече бях готов с абсолютно всичко. Светлини, микрофони, вече имам хубави микрофони за подкаст мой, място, студио, рафтове, картини, снимки. Толкова хора ми помогнаха за това нещо да се случи. И ето, днес съм тука и го записвам. Макар, че 3 часа тука забивах пирончета, за да си закача и куки, да си закача едната светлина и оправих някакви работи, не знам си какво. И уж имах много работа, която всъщност не свърших, защото прокрастинирах, става да си подреждам сета. Накрая съм тука и го записвам. Ето, браво, всъщност. Браво на мен, бе. Но това е едното нещо. Ясен, крайен срок, който по възможност да е ангажиран с някаква отговорност към трето лице. Понякога аз го правя това, като си пускам някакви публични сторита, например, и казвам, еди си какво, сега ще правя 30 дни, например. Нещото се опитвам да флексвам и търся толкова внимание. Не, че не съм имал периоди, в които съм го правил и съм търсил внимание, напротив, имал съм. За хубаво или лошо, по-скоро за лошо, но за хубаво пък, защото съм се научил от това нещо. А защото знам, че обещава ли на нещо някой, който не съм аз, нали, ключовото нещо, което не съм само аз, то тогава се чувствам отговорен да го изпълня. Разбира се, ако не зависи живота ми от това. Или пък дори да зависи, не знам. След като имате крайен срок, обаче имате нещо от още друго, което е много важно. Второто нещо, което ще ви помогне да постигнете каквото и да е в живота си, е списък с задачи. To-do list или по-скоро чек-лист. Тук ще дам една референция към едно видео на Мат Диавела. Той има за това, за чек-лист, в който мисля, че говореше за една книга на един хирург, който казва, за да направиш операция на сърце или там, каквото и да е, трябва да знаеш какво правиш. Имаш определен списък от неща, които трябва да изпълниш. Проверяваш дали имаш инструментите, дали, примерно, измислям си го, не е това, дали имаш всичките необходими неща, после дали пациентът ти там е под опойка, после дали всичко е наред с него, после режеш, после махаш, после шиеш и така от началото до края. Защото това е много важна задача. Ти не можеш да разчиташ на мозъка си, че ще го направи всеки път толкова изпипано и професионално. Затова, особено ако си такъв леко разсеян човек като мен, имаш много сериозна нужда от списък. От списък с задачи. Така направих аз, направих си мега списъка. Някои неща вече ги имах, които ми трябваха, други трябваше да ги купя, трети не можех да си ги позволя да ги купя, затова избрах кои са най-важните, поисках от приятел примерно едната светлина под наем. Всичко, което имах нужда, най-важно да го направя. И това ми помогна аз на деня, крайния срок, даже малко по-рано, да бъда абсолютно готов. Разбира се, списъка ви и крайния срок трябва да са обвързани и реалистични. Нали? Не може да направите мега списъка и да кажете до утре. Не може да си кажете до утре трябва да имам слон и бензинова косачка. Освен ако не сте в Африка или някъде където слоновете са под ръка. Но пак ще е трудно според мен. Тогава ще си кажете, еми то е невъзможно, до утре няма да стане. Така че реалистичен крайен срок и списък най-важните неща, плюс бонус. Ако си мислите, че едно нещо ще ви отнеме хикс време, то най-вероятно ще ви отнеме два пъти хикс. Това съм научил аз от практиката си и моя скромен опит. Това е първото нещо, за което исках да ви говоря днес. Какво ни е нужно да, как да постигнем каквото и да е нещо искаме в живота си с тия две неща. Звучи доста кликбейтърско, да носите кликнали, но
На мен ми помогнаха тия две неща и съм много щастлив. Надявам се да вас да ви помогнат. Другото нещо, за което иска да ви кажа и което научих за себе си през тия 3 месеца, които не записвах подкаст, е, защото говорим за нещата, които искаме да постигнем, са пречките. Пречките, които ни спират. Може да имаме крайен срок, списък, имаме пречки. Освен ако не са здравословни или каквито и да е физически, основната пречка, за да постигнем едно нещо, сме ние самите. Аз съм най-големия си враг. Знам, че звучи малко философско, обаче е така. И как да преодолеем тая пречка? Как от най-големия си враг да се превърнем в наш приятел? Ние сами на себе си. Зачел съм се в една книга напоследък, казва се «Принципи на Рей Далио». Там прочетах някои полезни неща и ми се случиха някои други неща и искам да ви кажа, че е много важно, той Рей Далио това казва, да приемем реалността. Това е доста трудно нещо. Ние много често, особено ако сте някой човек като мен, такъв малко мечтател, си мислите едни работи за себе си, ама те не са точно верни. Как обаче да приемем реалността? Как да разберем каква е реалността горе-долу? Как да сме самоосъзнати по някакъв начин за себе си? Много добър начин да приемем да разберем горе-долу реалността за себе си е като питаме хората. Питаме хора, които ни познават, хора, на които имаме доверие. Хора, които са по-добри от нас в някои конкретни области, които нас ни интересуват. Хора, с които живеем, близки семейство, приятели. Избрани хора, на които имаме доверие и ще ни дадат хубава критика, градивна, без да ни обиждат и без ние да се обиждаме. Хората, с които живеем, много често са огледало на нас. Нашите партньори, нашите приятели, те ни дават това, което ние им дадем. Разбира се, пречупено през тяхната призма, но понякога то е много праволинейно. Ако това е думата правилната. Така че те ще ни кажат. И ако поискаме фидбек от тях, те ще ни кажат, че понякога, примерно, може би мрънкаме малко повече. Дори да сме по принцип доста позитивни хора. Ще ни кажат, че всъщност доста осъждаме себе си. Говоря за себе си в момента, сигурно загряхте. И доста осъждаме себе си, може да сме много инвестирани в това да се развиваме и прочие, обаче в момента, в който не направим нещо, понеже очакваме много от себе си, доста осъждаме себе си. Критичните хора са най-критични към себе си. Хората, които имат високи изисквания, имат най-високи изисквания от себе си. Ако съм капризен, съм най-капризен към себе си. Например, и ние понякога не го осъзнаваме. Това понякога го осъзнаваме. Но ако попитаме някой, той ще ни каже. В книгата си Рей Далио дава пример с това какво CEO е бил той на компанията си и как всъщност негови близки хора, които работят с него, са му написали едно писмо, колко е готин, обаче как пречи сам на работата си, защото понякога, като се доса, не се държи добре с служителите. Образно казано. Така че, това ни помага да приемем реалността и да прескочим една пречка. Нас самите. Дори ако не можем да се поправим, поне ще знаем каква ни е слабостта. И ще се подобрим. Така че фидбека е много, много, много важен. Това е второто нещо, което исках да ви кажа. Между другото да ви напомня, че може да отидете в Patreon, ако ви хареса този подкаст, да го подкрепите, за да помогнете да се случва той. Защото всичко до сега, което правя, си го правя сам с приятели и съм много благодарен. Също съм много благодарен на хората, които вече са в Patreon няколко човека, на хората, които си поръчаха от моите принтове, които правя, на хората, които са си купували от моите тениски като мърч, хората, които са ми ставали клиенти и са ми препоръчвали моя бизнес Mad Storytelling, който занимаваме с контент маркетинг и създаване на визуално съдържание, което всъщност провокира емоции и помага на хората да доставят тяхното послание и да разкажем тяхната история. Минутки за реклама, тъй като сам съм си спонсор на подкаста. А, може и да ми станете спонсор, но ще видим. Като говорим за спонсорство, ще премина към третото нещо, за което иска да ви говоря, защото може да звучи сякаш имам някаква много голяма аудитория или нещо, като казвам.
по начина, по който говоря. Не, аз съм наясно колко ми е голяма аудиторията, хора, виждам цифрите. Това не е важно. Много. Даже никак. И третото нещо е, ще почна с един коментар, който бях прочел преди време в YouTube. Преди 2-3 години. Две, сигурно, не знам. Някакъв човек, такъв, няма да казвам какъв по происход, може би, някакъв човек, който бе някакъв човек, ми беше написал с малко правописни грешчици: не ти ли е тъпо с толкова малко абонати? Между другото, малко след като ми го беше написал, абонатите ми почти се отвоиха от няколко клипчета, които направих. Какъв парадокс. Но като го прочетах, ми става малко тъпо, че този човек ми го казва, защото аз бях направил много видеа и се чувствах добре. Ама, какво пък? Всички търсим някакви резултати, някакви цифри. Те понякога са важни, понякога са фактор, който казва, да, ти добре си вършиш работата. Ми става малко тъпо, даже го скрих този коментар. Но този човек едва ли гледа това видео. Кога гледа, много по-зоре. Но истината е, че не ми е тъпо сега. Истината е, че това наистина не е най-важното нещо. Ако в началото, когато съм почвал да правя съдържание в YouTube, съм търсил внимание по някакъв начин от хората, сега се опитвам за себе си. За себе си, защото съм щял да съм се чувствал добре. Сега се опитвам някакси да привлека това внимание, за да мога да си предам посланието и за да мога да посланието на креативен живот и за да мога да ангажирам хората в нещо, което вярвам, че ако и те вярват, ще им помогне, и за да подобрим средата си. Средата на хората като мен, хората, които вярват сходни неща и се интересуват от сходни неща. И не ми е тъпо колко са абонатите. Бих се радвал да са повече, но те ще станат повече, когато и посланието е по-добро, доставено по по-добър начин и продуктът е по-добър цялостно. Така мисля аз и така мисля, че трябва да стане. И това, че са, дали са много или малко хората, всъщност не винаги определя качеството. Много често хора, които са готини, избират да правят тъпи неща, само за да привлекат внимание, да имат абонати, например. Абонат, тъпа дума, може би. И исках да кажа за това. Третото нещо. Защото на мен ми е много ценно, че ти точно в момента се стигнал до тази минута, която е над 20-та вече, така като гледам часовничето, което съм сложил тук към мен. И ми слушаш тъпия глас толкова много време. Ей, затова не ми е тъпо колко са. Защото ти го слушаш и това може да промени нещо по някакъв начин. Ако съм те накарал да се почувстваш малко по-добре от това, което съм казал, защото то не е типично YouTube съдържание, ако гледаш YouTube. И не е бахти подкаста, ако си в подкастите. Обаче това е истината. И затова не ми е тъпо. И защото аз се наслаждавам на процеса. Просто самия процес. Цялата тази схема, да я измисля, да я подредя, да застана пред камерата, да пусна рекордера, да помисля какво да има зад мен, да питам хората какво да има зад мен, понякога да позволя някой да ми помогне. Целият процес по създаване на мен ми доставя удоволствие. Днеска съм отложил да правя някакви сумати и други неща, просто исках да направя това нещо. И затова не ми е тъпо. И не съм се хванал сега за това, за този коментар, защото ми е тъпо, че някой го е написал. Просто е така, днеска изведнъж се сетих за него. И искам да ви кажа да внимавате, ако правите нещо, кои коментари четете и за кои се хващате. И, защото има много други коментари, които са хубави, ама ти винаги избираш тъпия коментар. Много на човек, дет не може да пише. Така че не ги слушате тия хора, слушате вашите хора. Окей? Това е важно да го направите. Защото тук сме в креативен живот и сме готини хора. Това са нещата, за които исках да ви говоря. Зверски благодарен съм, че ме изслушахте до край.
помислете дали да ходите в Patreon. Абонирайте се за канала в YouTube. Харесайте това видео, където и да го гледате. Споделете го с приятел, ако мислите, че е важно. Напишете ревю в Apple Podcast, в Spotify. Ако ви харесва този контент, покажете го, ще съм ви зверски благодарен. Най-силното и най-малко визуалното за вашия кръг от хора ще бъде да го пратите на приятел. Или да го сейфнете за по-късно, нали? Но да го пратите на приятел е най-силно. Така че, ако мислите, че някой ще ви хареса, ще му хареса креативен живот, пратете му го. И много ви благодаря, че бяхте част от този епизод. В следващите епизоди ще продължим с много готини гости, на много готини теми, свързани с творчество, с личностно развитие, с естествено NFT-та, блокчейни, финанси, зодии, готвене, здравословен живот. И какво ли още не, нямам търпение, честно ви казвам, да ги запиша всички тия неща и да си поговоря с тия хора. Толкова много са кефе и толкова много нямам търпение, че не мога да си представите. Благодаря ви, хора, пишете ми. Много се радвам да чуя вашия фидбек. И до скоро. Вие бяхте с креативен живот. Аз съм Христо. Чао!